Какво ще кажеш за един ден, в който всичко просто се проваля, но остава само едно нещо перфектно и това е косата ти? Използвам вече крема на Калианто от 3 месеца и се допълва като част от моята рутина в няколко случая. Преди да изсуша или изправя косата си, нанасям го като термозащита и забравям за увредените краища, като същевременно косата ми става невероятно лъскава и мека. А за тези дни, когато закъснявам и целият свят е срещу мен, една помпичка от крема на суха коса и готово. Косата ми става божествено хидратирана, изгладена и уха е така уникална. Наистина, дори когато всичко се срива около теб и си мислиш, че си изгубила контрол над всичко, само едно нещо може да спаси косата ти и това е крема на Калианто. Наистина аромата е пристрастяващ. Искаме се да го използвам и като парфюм. Уникален.